Това е лека верига XTIP. Това е най-агресивната ни верига и, както виждате, волфрам-карбидните върхове, които са запоени към режещия ръб, ще унищожат всичко, което им се изпречи на пътя. Леката версия е изработена от потънък материал специално, за да може да се задвижва от потънък вал, който е с диаметър 6 или 8 мм. Това е 1/4 инч или 5/16 от инч. За разлика от тежкотоварните, които идват с пробивна глава, ако я изберете. Леките версии нямат пробивна глава, така че ако искате такава, ще трябва да си вземете отделна пробивна глава като тази и, разбира се, да я прикрепите отделно в края на вала. Тези леки вериги са специално разработени за чугунени и глинени тръби и не препоръчваме да ги използвате в PVC, освен ако наистина не знаете какво правите. По-малките версии за тръби с по-малък диаметър имат само една верига и, разбира се, 3 вериги, в зависимост от размера на веригата, която ви е необходима. Имаме я и в мини версия тук, която е хибрид между кръгла верига и обикновена верига за почистване на канари. Това е нашата XTIP верига. Благодарим ви, че гледахте.